Не ме снимай мене, моля се. Добре, бе. Разбрахи телефона. Не мога, бе. Телефона, често. Стига, бе. Тъче не му работи. Бе, тъче не му работи. Той не работи, бе. Ти го блъскай сега. Пак ти няма една черта. Пак си телефона, често. Ей, това е съм. Ей, не, чакай, бе, дай сега. Няма долу пара. Айде, давай. Ето ми скай. Ето точно това исках. Да. Това е често. Браво. Не. Май пребахме четвъра. То угасна. Поне угасна. Поне угасна, какво? Защо? Да знам, толкова блъскане. Чакай да го заредим.